say we all. Uite, prieteni, tu pri mene Lubu. Кажи нещо, Лубу. Здрасти. Така, този епизод мисля само да направя нещо в мината, ходя да види какво има. Само да покопам малко и... И така. Дано, мен са кръвища. Дано? Това в дънджените... Някой... Възможно ли да се намери от златна ябълка? Аз мисля, да. Ама в 1.8 или в 1.9 някак. Ние покопаме да имаме кабълстон, да така махнеме. Копи е стол. Мартина, нивото на Bedrock ли си сега? На 16-то. Добре. Диаманти! Какво? Диаманти, Люба! Yes! О, да! Колко са ти диамантите? Сега ще ти кажа, кога ги изкопам. Охо, доста са, бе! Колко? Много! Колко? Не знам, бе, не мога ти кажа точно! Още ли ги копаеш? Да! Пасяваме диаманта на мина! Мако! 20 диаманта! Май. Нещо не е добре. 20 диаманта на едно и също нещо е. Прагативурото. Верно. Леле, хора, то епизод ще се казва Diamonds! Много хубав епизод. Вижте какво държи в ръката си. Диаманти. Diamonds. I love diamonds. Много добър късмет, Любо. Наистина. Нали, Любо? Да, сега ще се опитваш и отидеш шулата. Не, аз още не имам такова. Обсидиум. Такова не съм намерил. Да, лава. Добре, приятели, в този епизод намерих диаманти. Много голям късмет. Ако го спеш сега, май ще е много кратък. Ме да. Ама аз не го спирам сега, кой каза, че ще го спирам. Още неща ли ще тексиш? Не знам, сега гледам от кулата да видим. Сега мога да направим такова подземен... Сещаш се... добре, ето ми лопатата. Тунелче! Под къщата, нали сещаш? Да, ма, докъде да води? Към кулата. Явно не. Не. Сега ми се чува сякаш копаеш дърк. Да. Какво ти е дърк? Нали ще правим тунел, бе, Любо? Да, ма ти нали ще го копаеш под земята, да дърктам, не ти трябва нищо. Я кол намерих, ама сега ми трябва. Нема даде, ама трябва да го разрушим дърто. Да. Дърт. I hate dirt. Защо? Малко е гаден, ама въпреки това, без дърт, просто не може... Да направиш World. Само с как можеш да направиш World, ако няма дърт. Не, да, ма то на всеки World трябва да има дърт, иначе няма как. Иначе няма дърт, няма саплинги, няма ръгвета, няма Wooden Pigax, няма Кьомани, няма Iron. Направо гадни неща без дърт. Тук ще си направя един крафтинг тейбъл.
Survival Island-ите. Не, да. Слагат на брега поне по няколко дъртс. А пък на твоя има много дъртс. На някои само няколко 9 блока им слагат и то без животни. Само хляб. Както знам аз. Готово. Сега се сложим и на количката врата. И сме готови. Добре, направих си тунела както обещах. Толкова ли ти е кеф, Оги? Да. О, стъмнява се. То от най-невъзможните неща да намериш 20 диамата на едно място. Е, да, обаче на мен ми се спущи. И ми е много кеф за това. Чакам я, която от тя и да намериш по 20 диаманта. Охо! А пък още почи да намериш една цяла стена с диаманти. Охо! Ама това ми беше една стена на мене. Само една стена малка, много малка. Ще оберем реколтата. И в този епизод ще си направим хлебче. Хлебче. Няма, не е много до хубава храна. Само ти запълва кръвта около 2,5 сърца. Е, да, ма. Меси ме кефи. Ей, ме ме кефши в едно и сам като играх. На 5 дабл честа си изпълних с хляб. Охо, ти много си такова. Да, ма не знам и дори да какво ми трябваш. Ама ми е кеф да го правя. Понякога почти го изяждах, целия го изяждах, да, ма. Съм напишал. И мене ме кефи. Добре, 2 хлебчета, имам още едно, обаче още много такова, обаче няма да го използваме, така си оставим хлебчетата. А, хора, но ми е кеф за диамантите. Оги, в следващите векси, я си представи, да имаше кукът бред. Кукът бред ти дава 3 сърца. Ай, това е малко. Малко на по-добре от да умреш. Е, да. Това ще ти дай малко хелп да избегаш. А пък гледам един survival custom map. Така, един чест, дабъл чест пълен с хляб и те само се бият в стая хората в мултиплеер. И се хранят само с хляб. Без никакви пук джобове. Верно ли? Даже един я падна от замъка и умея. Танцуваше, че му беше кеф, че завладях едната кула, я пуша си танцува и нямаше безума и падна. От 200 метра. На земята. И каза само плък. Буам. И започнах да се ти питам. Е, няма що, само за малко кол. Така. Ама те понякога мамех. Плъкваха се един с друг. Бяха с команди. Знака, мерси, ще ми показа как да си направя машина за пясък, обаче аз нямам си правя, защото нямам стики и нямам слайм бол и нямам стики пистън. Иначе много ти благодаря, ако гледаш този клип. Ами то слайм бол, слайм... О, гъби! Супер! Слайм със мисля, че е най-трудното нещо, най-трудното такова не животно да се открие. Не е точно животно. И аз това си мисля. Най-трудното. Колоро се намира често. Някои правят такива машини за слайм. Такива па... Е, как? Път там от тегания. Там правят една страна много голяма, така и нагоре копая също и така. И да пуша да изпълва цялата с торчове, да е много светло. Спълнат на светло, според мен, както той каза. И на всяка торчове, след няколко дни, в стаята имаше слайм. Да, странно е. А пък някой с вода правят такива на сега. Е така,
Ами, някъде от високо пада слайма във водата и започва той така да се отблъсква водата към една така мешия, където да го удави, пък и слайм бола си пада. Добре. Така. Сега. Не хора си взема малко жълти цветенца. Гледах един смешният. Какъв? Един човек те тъга с ръката, вижда едно прасе и като го дай, но той си носи го е пял така и главата му пада и напуша да тече кръв. Е така откъсна му се главата и напуша да тече кръв. Кръв ръгат и смешно той беше. Ама така мисля, че той си го е пял. Отличен съм сигурен, че той си го е пял. Така, направихме си това. Тук ще сложа два торча. И, добре, приятели, това ще е края на най-най-най-най-най-най-хуя клип в моите епизоди. И, да, може да се каже сигурно, ако някой е намерял 20 диаманта или почи, да ми пише долу в коментарчетата. И това е края на клипа. Арчо!